Нашите гости също не спали особено продължително, както нас, Първан Симеонов, Евелина Славкова. Здравейте! Здравейте! Голямата новина от изборите каква е? Може ли вече да изкристализира извода? Има ли някаква тенденция? Като резултати ги показахме, но какво казват тези резултати? Ако гледаме картата, защото сме свикнали, може би, да я виждаме отцветена и правим някакъв паралел през 2015 година, когато имаше абсолютно синя карта. Сега виждаме, че се появяват и червени петна, виждаме, че има и независими съответно кандидати в Благоевград и в Плевен. Виждаме и тъмносини, като Видин, примерно, и Добрич. Тоест, картата малко се поотцвети. Но тук е важно да направим една бележка в това сравнение. Все пак местните избори през 2015 година тогава БСП бяха в една изключително ниска позиция. Тогава беше историята КТБ, кабинета Орешарски, тогава беше назначаването на Делян Пеевски, така че доверието на хората към БСП беше изключително ниско. И това даде възможност на ГЕРБ да има тази синя карта през 2015 година. А сега по-скоро бих се съгласила дори с премиера в изказването, че нещата може би се нормализират в това отношение, защото някакси хората имаха наистина възможността да имат така по-сериозен избор по отношение резултата на кандидата. Резултатът в София, поступи се разликата от часовете на коментарите вечерта, когато се правеха? И имаме две заявки. Едната е искане за касиране на изборите, което сега ще видим дали БСП ще припознае като свое искане. И другото е като че ли някаква заявка за политически проект тази енергия да бъде използвана, тази инерция да продължи. Ами резултатът е такъв, че квадратчето не подкрепям никога на практика решава вота в София, защото ако забелязвате, разликата е такава, както и нашето паралелно броене показва още с нощи, че разликата между първия и втория е резултата не подкрепям никога. Истината е следната. Наистина въпросните десни електорати и не само националистическия електорат на Джамбазки и всички те, доколкото излязоха да гласуват, гласуваха по-скоро за Манолова. Тук наистина има новина. Сега другия въпрос е, че не излязоха в такава степен, за да обърнат резултата. Разликата е много малка, това са 20 000 гласа. И наистина в такава ситуация аз схващам, че до някъде по инерция щаба на Манолова ще иска касиране на изборите и вероятно ще търси някакво продължение. Едва ли им се иска това да свърши така и сега. Но тази малка разлика е новина. Противно на много очаквания, на много внушения, даже кантар си беше в София и честно казано изборите можеха да бъдат решени от така наречената демократична общност, от електората на господин Бонев. Сега остава едно такова усещане, че госпожа Манолова едва ли не ще трябва да търси някакво второ действие. Всички това ще питат. Всички ще питат как продължава. Въпрос свързан с... Вчера го чух като коментар за Слави Трифонов. Какво на следващите избори може да направи? Той с този протестен вод може ли да го дръпне или напротив? Ще се разпредели протестния вод, така че пак няма никой да успее да си реализира амбициите. Прави връзка между него и Мая Манолова ли в случая? Чуде се да прави ли връзка, дали ще са конкуренти, да. или заедно могат да направят нещо. Знам, че далечно идва този въпрос към днешния ден. С това ще я да започна отговора, че все пак хоризонта до следващите избори, редовните парламентарни избори 2021 година, тогава много неща могат да се случат. Обстановката, както забелязваме, е изключително динамична. Може Мая Манолова да реши да направи политически проект след няколко месеца, може да влезе в някаква коалиция със Слави Трифонов. Различни неща могат да се случат. Кое и смятам, е че изключително трудно към този момент да правим каквато и да било прогноза. Може би трябва да наблюдаваме в следващите месеци стъпките, посоката, в която върви Мая Манолова, за да може да разберем и да се ориентираме по-добре какво ще направи тя. Но тук по отношение на София, в крайна сметка София беше изключително интересна и в медийно отношение, може би доста тежък балотаж. Тази разлика само от 20 000 гласа няма как и да не предизвиква някакви въпроси, особено в щаба на Мая Манолова. Но моето мнение, наблюдавайки много внимателно кампания,
компаниите в София, че Майя Манова имаше сгрешен фокус на кампанията. Тя изключително много искаше да се хареса на десните и в крайна сметка успя, постигна успех, защото това, което виждаме от резултатите от екзит половете, съответно по демографски разбивки, виждаме, че по-скоро Демократична България, тези, които са излезли, които са гласували на първи тур за Демократична България и за Бонев, всъщност в по-голяма степен са подкрепили Майя Манова, отколкото Йорданка Фандъков. Тя успя, но в същото време моите наблюдения и оценка е, че тя обърна и някак си приемаше като даденост електората на БСП, който беше важен за нея. Може би той се разсърди в някаква степен. Там имаше ли спящи 20 000 гласа, примерно? Според мен имаше, да, поне според мен имаше 20-30 000 гласа спящи, но затова казвам, че сгрешен фокус на кампанията. Да. В това отношение. Не казвам, че трябваше да не се фокусира върху десните. В крайна сметка те са важни за изборите в София, но в същото време смятам, че обръщането на гръб в някаква степен на електората на БСП ги разсърди и те не излязоха. Стига да сметим в абсолютни гласове колко точно са дошли пък от Демократична България. Сега ще ми на балотажа дали се потвърждава това, но числата са красноречиви. БСП имаше на европейските избори в София 85 000 гласа, а на първия тур гласовете на БСП в София бяха около 70. Което означава, че наистина на първия тур поне БСП не се мобилизира в степента, в която може. Сега трябва да видим анализа какво ще покаже за втория тур. Кое беше по-болезнено за ГЕРБ? Това, че немалка част от Демократична България и привържениците на Бонев гласуваха за Майя Манова, или това, че тези, които гласуваха за Джамбазки на първи тур, повече от половината гласуваха в крайна сметка за Манова на втори тур? Муж партньор. С които управлява. ВМРО обикновено така гласува малко по-радикално, малко по-протестно. Винаги плюс това, да ви кажа откровено, те не бяха и толкова много. Тези привърженици излезли на втория тур, имам предвид. Така че това не е наклонило много. За ГЕРБ вероятно е болезнено, че губи няколко градове в страната. По-болезнено е как ги губи. Насякъде се вижда желание за нови свежи лица. Ние тук обсъждаме Слави Трифонов. Слави Трифонов е симптом на същото. Има си търсене за освежаване, за рестарт. От Бонев, през Милков, до когото се сетите. Това са все такива освежаващи системата хора. Това показва ясно обществото. Така че... Тоест има търсене и ще издостави. Има търсене и то търсене за нови типове политици, даже. Погледнете Ямбол, Варна, Костадинов на балотаж. Значи, това означава, че ГЕРБ има от какво да се притеснява, въпреки че хората преимуществено, разбира се, потвърдиха подкрепите си за ГЕРБ. Да. Много ви благодаря.